Ние продължаваме заедно с председателя на Социалната комисия в Народното събрание, Хасан Адемов от ДПС, да коментираме и мерките, които предприе вчера държавата, но и за това дали има достатъчно медицински специалисти, за да могат да отреагират при една подобна ситуация, свързана с коронавируса. Например, добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители. Вчера чухме мерките, които обяви оперативният щаб за области, където има обявен коронавирус или има доказани случаи, такива, които са не. Смятате ли, че са достатъчно добри? Нека да започнем с това, че в целия свят, в Европа, включително в България, се оказаха хората, управляващите, неподготвени за посрещане на тази криза. Мерките, които предприема нашия национален оперативен щаб, изглеждат доста солидни, доста сериозни. При всички положения може да се очаква разширяване на тези мерки, в зависимост от това как се развива тази криза с коронавируса. Проблем, който съществува и в другите страни, излезе на преден план и в България, недостига на така наречените лични предпазни средства, маски, очела, защитни облекла, които са изключително важни, особено за персонала, който работи в лечебните заведения в България, който е натоварен. Освен това, в Италия има един друг проблем, недостига на така наречените респиратори, защото когато се налага механична вентилация, изкуствена белодробна вентилация на по-тежките пациенти, очевидно е, че държавата трябва да разполага с такъв тип апаратура, а такъв тип апаратура има единствено само в реанимационните отделения. Колкото и да разширяваме кръга на заведенията, на клиниките, на отделенията, в които да се оказва такава помощ, ако те не са оборудвани достатъчно с такъв тип техника, в тежки случаи, в кризисна ситуация, трудно могат да бъдат полезни. Да, появиха се различни информации, тъй като казахте Италия, там много страшно прозвучаха думите, доколко истина, доколко не, че лекарите едва ли не трябва да избират кой да живее и кой не, именно заради такива апарати. Точно заради вчера, този проблем. И вчера в Лице в лице председателя на оперативния щаб каза, че в България няма достатъчно апарати. Това означава, че ние сега трябва да поръчваме. С маските ще се справим, с защитните облекла. Тази процедура с респираторите е изключително сложна, защото няма на склад някъде, откъдето да могат да се закупят. Освен това има процедури по обществени поръчки. Но така или иначе, аз съм убеден, че и Европа, и България ще се справят и с този проблем, защото когато има търсене, очевидно, че ще се появи предлагане. А ще се появи ли недостиг или ще усетим ли сега пробойните в системата на здравеопазването ни? Недостиг специално на медицински сестри или на медицински специалисти, които да работят по темата? Ако мога да използвам военната терминология, некомплекта в системата на здравеопазването от гледна точка на участие на медицинските сестри, на специалистите по професионалисти по здравни грижи. Преди 10 години техният брой беше около 55 000 в България. Сега те са някъде около 24-25 000, което означава, че около 30 000 медицински сестри не достигат. А звучи страшно. 55 000 са били преди, сега 25 000. Ако те ни работят на няколко места, това означава, че системата ще бъде изправена пред изключително сериозни проблеми. А те работят на няколко места? Разбира се, че работят. В противен случай няма да може да се справи и системата, няма да могат да се справят и те с доходите, които получават, ако работят на едно место. Защото шефът на НСИ пък каза, че няма недостиг на медицински сестри, но може би именно заради това, че покриват няколко лечебни заведения. Места, затова се дава впечатлението, че няма проблем. Защо ДПС застана зад протеста на медицинските сестри? Нека да започнем с факта, че медицински сестри в продължение на една година обиколиха всички институции, търсиха решение на техните въпроси. Вие знаете, че в диалогов режим с министъра на здравеопазването, с премиера, се мина през обещания за в началото са 30 милиона, после за 50 милиона, след това станаха 6 милиона, 500 милиона допълнително бюджета на Националната здравноосигурителна каса. Сега в Националния рамков договор се предвижда механизъм за регулиране на работните заплати. Знаете, за тези 50% от приходите, които трябва да отидат за заплати, но така или иначе медицинските сестри не са усетили под джоба си тези мерки, които предприема правителство. Затова смятам, че диалога трябва да продължи, но не само диалог, трябва да има чуваемо, защото проблемите на тези медицински страни са отнесени се от вчера. А те проблема може би не са и само заплатите, но подкрепяте ли начина, по който пък протестираха петте медицински сестри, барикадирайки се в сградата на Народното събрание? Барикадирането, окупацията на зали, в това число и на зали на Народно събрание, на Софийския университет, ако си спомните преди години, е елемент от нашата 30-годишна история на прехода.
този начин на протест се оказа обществено неприемлив. Лекарският съюз и почти всички институции остро разкритикуваха начина, но аз не чух някой да разкритикува желанието им да имат по-добро заплащане, по-добри условия на труд, възможност за кариерно развитие, нощният труд, който намира някакво решение с последното предложение на синдиката и на правителството. Но има и някои от техните искания, които трябва да бъдат допълнително формулирани. Например, искането за две минимални стартови заплати, те подчертават стартови заплати, което няма как с нормативен акт да бъде решено. Те имат възможността да сключат индивидуален трудов договор със своите работодатели при постъпването и в зависимост от сложността на дейността, която ще извършат, трябва да бъде това заплащане. Да, но тъй като се появиха информации, включително бяха публикувани фишове или пък директно колко получава една или друга медицинска сестра и се видя, че не получават пък 610 лева, получават повече или пък това е преди да бъдат удържани всички. Палитрата е различна в различните места, в зависимост от вида на лечебното заведение, в зависимост от дейността, която изпълняват, например, в реанимационните и в интензивните отделения, очевидно, че заплащането е по-голямо. А сега тези 11 000 сестри, които ще получат 900 лева заплата в резултат на предложението на синдикатите и в преговори с финансовия министър, с министър на труда и социалната политика, се очаква решение за тези, които работят в детски градини и ясли в училищата. Но те са... Да, за това питам колко е нормално, колко би трябвало да получава според вас една медицинска сестра. Трудно може да се определи точно колко трябва да получава една медицинска сестра, но очаквани са значително по-голяма сума от тази, която получават в момента. Тъй като темата за нас ще бъде основна и след 8 часа с шефът на НОИ, възможно ли е системата, осигурителната ни система специално да блокира заради болнични, които се издават заради карантина? Кратък коментар от вас, тъй като информация, с която разполагаме, че от началото на месеца има малко над 317 болнични листи, издадени в рубриката карантина, но там влизат и други заболявания, не само коронавируса. От няколко дена те имат отделна графа, в която отбелязват болничните листи карантина за коронавирус и става въпрос за около 60 случая, в които се възползвали от това право, което е осигурително право. Смятате, че това няма как да счупи системата, така? Няма как да счупи системата, защото зад бюджета на Държавното обществено осигуряване и бюджета на НОИ, съгласно закона за публичните финанси, стои държавния бюджет. Такъв проблем няма как да има. Добре, благодарим на Хасан Адемов за това участие. Ние продължаваме.